Ето така, дръж само. Дръж. Айде, Веселина, ти си. Аванса, внимавай. Аванса, чакай, ще закачим и другата пръчка. Чакай, Орханчето, така. Талдър, пръчката ми отиде едната, се закачим. Не, това е рибата. Няма се закачи, давай, дигни нагоре. Дигам. Ево къде е парцала. Къде? Ево, Алтай, вземи хепчето. Това е голямо. Това е парцал. Това е по-голямо. Костал ще изтървеш, бе, аванса пусни повече. Пусни, ама ще го изтървем накрая. Сега ето така, ако можеш да ми го кепнеш. Вземи това и... Първо при мен, Ева. Той моите е малко. Моите е малко, Ева. Ако може ето тук между пръчката да ми го кепнеш, ще стане. Това е голямо. Това е голямо. Я. Това е по-малко. Вземи го. Дай, Искари това. Това не е малко, бе. Дай кепчето. Давай. Сега с двете риби ще се снимате сега. Да, чакай, ще го изтърва. Хайде, Искари го, Орханчо да вземе и другото. Карайте вашето, аз ще го държа водата. Хайде. Хайде, бе, Искари там куката да изкара, бе. Изкари куката. Остава Веселине. Куката, ама... Чай да го изкара куката и да дойде при тебе. Да искам да бутне, бе. Това се изгоре, дигни го нагоре. Дигни го да поеме. Въздух да поеме. Малко ще го дигнеш нагоре. Какво се измори? Много се измори, значи. Снимай ме. Чакай. Гледай, дай. Чакай. Добре, можеш да го пуснеш. Ти си готов. Дай снимай с... Дай това, дай. И двамата да ви снимам. Той ще... Що се е моя? Чакай и двамата да ви снимам. Чакай. Не го пускай, бе. Чакай, бе. Чакай, няма да умре той за една минута, се рашо. Няма да умре, бе. Двама. Там е душека. Хайде. Дай, Веселине. Дай, Веселине, дай назаде, Веселине ти. Дай назаде. Назаде върни ти, бе. Веселине. Там има жилка, внимай. Много голям, бе. Голям, бе. Колко голям? Голям е, към 4-5 кила, давай. Колко? Има жилка тук. Жилка имаш. Ето виж пръчката, къде виж жилката. Дигай го горе. Дигам го, ама... Вини назад. Дигни сега нагоре, дигни, бе. Чакай малко, бе, спокойно. Иди нататък, бе, иди нататък. Айде, давай на кепчето ти го сложи. Хайде, хърля, бе. Хайде, снимайте се сега. Не, какво съм ударил. Не, дай го тук на тревата. Направо го. Видеото свърши ли, бе? Сега още снимам. Абе? Сега ще направим за снимка. Да го спра ли, бе? Откъде? Отгоре ли? Отгоре, да, но отколко снима.